Здравейте, добре дошли отново. Това е мой канал, аз съм Надя Станева. За тези, които и преди са били с нас, много се радвам да ви видя отново. Надявам се, че ще коментирате и ще споделите вашите мнения и вашите коментари. А за тези, които за първи път идват, абонирайте се за канала, тъй като имаме подаръци много скоро. В момента, в който станем 1000 абоната тук в YouTube, ще има подаръци за абониралите се. Затова сега да преминем директно към самото клипче и каква е идеята. Този път ще ви покажа няколко лесни начина, по които можете да организирате и съхранявате лаковете си за ногти. Това са малки хитринки при използването на лак за ногти, съвсем базови, затова са само няколко на брой, така че надявам се да ви хареса. А ако самата идея ви харесва и това, което правя също така, дайте по едно тигнато палче, даже по две, даже по три, тъй като ако дадете две, едното ще се махне. Най-вероятно всички от вас имат много лакове. И повечето лакове са така. Не се виждат, сложени са в кутия или в нещо друго. И когато ни трябва някакъв цвят лак, трябва да се чудим кой точно е и да ги извадим всичките. За целта, както всички знаете, има такива винилови стикерчета за маникюр. В момента ще използваме тях, обаче за да ги сложим отгоре върху самият лак. Изключително лесно, много бързо се получава, така че надявам се организацията в нашите кутии с лакове ще бъде много по-добра. За целта взимаме си лакът за ногти, който ще сложим и нанасяме отгоре един или два пласта от самият лак. Така че в момента, в който го залепим отгоре на капачката, да може да имаме представа какво и кой лак точно използваме в момента. Респективно за белият не се налага да използваме такова винилово стикерче, защото така или иначе капачката отгоре ни е бяла. И така, в момента в който са изсъхнали, си взима стикерчето и си го слагаме отгоре на всеки един от лаковете. За вторият ни хак се нуждаваме от един лак за ногти, по наш избор. Това конкретно е Golden Rose Rich Color номер 55. Памук и лукочистител. Това, което кара много лакове да се развалят, е лошото съхранение. Затова много важно е, преди и след като използвате лакът си за ногти, да почистите самото шише, така че то да може да бъде затваряно както трябва. Респективно, махате четката и почиствате самото гърло на бутилката. Ето го в момента какво е. Ето го крайният резултат. Това трябва да бъде чисто, за да може да затворим лака и той да се затваря плътно. За следващият ни хак има нужда от вода. Респективно, водата е топла. Това, което ще направим е за лаковете, които много трудно се отварят, понеже е останал лак по самия греб на винта. Това е S32 на Perfect. За да може да отворим по-лесно бутилчицата и да не се налага да използваме зъби, просто потапяме, така че да се покрие самата бутилчица отгоре в топла вода. По този начин самият лак отпуска, макар и леко, и самата бутилчица се отваря много по-лесно и много по-безболезнено. Интересен и не много известен е факта, че лаковете, когато е топло, трябва да бъдат съхранявани в хладилник. По този начин самият студен въздух там запазва лакът много по-траен и много по-качествен за много по-дълго време.